Alex Pulga, she got a mule. Машината брата вендинг, за да може сега да даме денги. За какво се сетим, е? Добра хъст, цъкам по цял ден. Не, не спеш от няма време. Винаги са репен, трябвам да ги взем. Нямаме слаб ден, диджито валути. Волята ми тенсят за процент. Вязват ли вътре във филма, няма излизане. И не знае ли кой съм същото време. Копирам и пази си, че видях е как гледа към мен. Бегим, но ти first date. Любовта посилна ли ушива?